Добре дошли в спортната джунгла. Соги Георгиев. Тогава даваха 2-2 точките, които не бяха обективното изражение на играта. Взе го този рунд. Въпреки това, украинците се чудеха какво да правят. Усик не беше това, което е днес, което го познаваме. Не беше тази звезда, не беше тая, нали, тая легенда, вече мога да кажа. И само това, че бях аз зле физически и не можах, просто не издържах на темпото. Действително, и тогава си беше силен боксер, талантлив, с характерния му стил. Преди да се впуснем в изключително интересният анализ с Терве Пулев за предстоящата боксова супербитка между Александър Усик и Антони Джошуа, искам отново да ви поканя. Заповядайте на Световното първенство по художествена гимнастика, което ще се проведе през септември в зала Арена Армеец. Там нашият основен партньор Паунсбет ще бъде част от спонсорите на надпреварата, която се очертава да бъде супер зрелищна. Терева Пулев е човек, който познава прекрасно Александър Усик. Двамата имат 3 мача. Един от тях на световно първенство, един от тях полуфинал на Олимпийските игри в Лондон. Българинът познава отлично играта на световния шампион в тежка категория и ще им даде много интересен поглед върху играта на Усик. Но още по-интересното е, какво мисли Теревел за поведението на Антони Джошуа по време на медийните събития през тази седмица. Ще надзърнем и зад кулисите на това, което се случи на последната гала вечер, в която участваше Кобрат Пулев. Кобрата загуби от Дерек Чисора, а Теревел Пулев беше непрекъснато до него по време на цялата среща. Ще чуем изключително интересни подробности около този матч. А междувременно заповядайте в новия ресторант на нашите приятели от Arnold Foods. Той беше открит преди броени дни в Бургас, а адресът може да видите по-долу в описанието. С Терево ще си поговорим и за неговия последен матч срещу Сергей Ковалев. Изключително интересна битка. Освен това, Терево ще ни сподели какви са предстоящите му планове, какво да очакваме от него до края на годината. А ако искате да бъдете победители, трябва да изчакате още малко, за да разберете какво се крие зад най-новата марка Born Winner. Обещавам ви, ще научите точно тук в спортната джунгла, когато му дойде времето. Ако все още не сте се абонирали за нашия YouTube канал Спортната джунгла, може да го направите, натиснете и камбанката, за да получавате известия за всяко ново видео. Дайте едно лайкче, ако този анализ на Терева Пулев ви харесва. Освен това, не забравяйте да хвърляте по едно око в нашите социални мрежи Facebook и Instagram, където редовно пускаме новини, които нямат нищо общо с съдържанието в YouTube канала. Приятно гледане! Терева Пулев, благодаря ти, че откликна на поканата да поговорим за може би най-големия боксов матч през тази година. Реванша между Александър Усик и Антони Джошуа. Първо, къде те намираме? На морето съм, на една конна база зад мене и аз зад кончета. Супер! Твоя кон, взел ли си го с тебе или той си почива в София, в конюшнята? Моя кон е в София. Добре. Директно към големия матч. Започна вече бойната седмица. Минаха 2 събития, откритата тренировка и вчера беше пресконференцията. Много интересни неща се случиха на тях. Успя ли да разчетеш нещо в поведението на двамата боксьори? Така, опитам се, нали? Не мога да кажа, съм ги разчел. Нали, доколкото мога да преценявам от техните изяви. Джошуа ми се струва, че не е толкова заинтригуван от самия матч. Така ми изглежда на мен. Лично мое мнение, без да искам да обиждам някой. Усик си е достатъчно доказан, че е най-добрия в света с всичките неща, които постигна последните 10 години. И изглежда доста спокоен и уверен. Искам да те попитам за цялото напрежение около тези медийни събития, защото и ти си участвал в тях, дори съвсем наскоро последният матч с Ковалев по абсолютно същия начин протече. Първо открита тренировка, пресконференция, кантар, който ще бъде в петък. Това, което направи Усик номера с монетките, той друг път го е правил. Какво говори? Да успееш по този начин да се покажеш пред публиката, пред света, пред Джошуа, какво означава? Какво послание иска да даде той на англичанина? Това не прави никакво послание. Това е за мен лично, моето мнение. Това, което аз съм наблюдал Усик дълги години като мой противник, срещу който съм играл 3 пъти. Усик не прави нищо ново за себе си.
той го прави за хората, нали, хората, които не знаят, че той прави тези неща, той им ги показва. Което това е целта на тренировките, нали, да привлече повече интерес към матча, да заинтригува публиката, да направи нещо интересно, нещо различно. Това е целта на тия тренировки. Той няма да нито ще ни покаже точно какво тренира и какво прави. Много пъти хората казват, ето са, какво мислиш за Усик? Той сега качва на тежка категория, те май ще го бият там, няма да може. Ама Усик е качил на тежка категория още в полупрофесионалните серии на Ива. Тоест, той не прави нищо ново, или образно казано, те ни продават, в кавички казано, един Усик в тежка категория, който реално той е качил много години преди това. Той се е тествал на това ниво. Той и там игра също силни боксери, като Джо Джойс и не само. Имаше Азери добри, които са на високо ниво в аматьорския олимпийския бокс. Айде. И не само англичани, азери, германци, каквито сетите, руснаци имаше. Така че да се върнем към номера с стотинките. Той това го прави редовно. Това си е Усик, ние виждаме него. Той се опитва да направи да разведри една по-различна тренировка. Той няма да направи нещо вау. Показа ни, че играе прав гард, нали така? Опитва се нещо интересно да направи. Човека, което е хубаво. За мен е... На мен ми е приятно да гледам такива тренировки. Интересни са. Ние го знаем, Усик, много добре. Нали? Гледали сме го, познаваме го, може би, повече от 15 години като боксер. А ти го познаваше най-добре, спомена за трите матча. 2010, 2011, 2012, първо на турнир в неговата родина в Украина. Помниш ли първия ви сблъсък там на чужда територия? Да, разбира се, че го помна. Няма как да го забравя. Аз бях, историята е така, че аз бях спечелил изненадващо за много хора и за мен самия. Аз така се бяха стекли от обстоятелствата, че тогава за първи път взех медал от голямо първенство на европейско първенство в Москва, играх финал и ме поканиха на Европейска купа. Нали, аз се приготвих да се отказвам от бокса и хората от Българска федерация по бокс, нали, така леко учтиво ме бяха поканили след това състезание, се отказвам. Нали, негласно, искам да кажа. Такова беше усещането. В следващия момент аз взех, играх финал. Дойде покана за мене за участие в Европейска купа, в която играят четиримата най-добри в Европа. Нали, там се отива с покана, не по собствено желание. И аз, въпреки че бях с температура доста сериозна, нямаше как да откажа. Нали, бяха ми така стекло, затова ги разказвам, не за друго, защото взел си един медал и в следващия момент така пък ти отказваш. Нали, няма... Не е окей. И поради тази причина прецених да отида въпреки температурата. Въпреки всичко се представих доста добре. Първият матч украинците си направиха така удобно жребия. Усих игра с един французин. Аз играх с Алексей Егоров, който в момента е световен шампион в WBA и е претендент на Голумирян за абсолютен световен шампион. Така че изиграх един много тежък матч срещу Алексей Егоров с температурата, както казах. Тогава в този матч в последния момент съдята се опита да обърне матч, като ми даде официално предупреждение 2 секунди преди края, нещо като в съседно в футбола да ти дам устба и червен картон и да изгоня един от съдата. Никакъв шанс. И да обърна матч. Тогава Марин Димитров лека му пръст подаде контестация. Уважиха, нали, че това беше недопустим жест на съдята. Аз съвсем заслужено победих, нали? И отидох на финал с Усик. Но пак казвам, бях в много, много тежко физическо състояние. Трудно се вработих изобщо се кача на ринга. Въпреки всичко, изиграх един доста добър така, първи рунд и мисля, че го взех. Тогава даваха 2-2 точките, които не бяха обективното изражение на играта. Взех го този рунд. Въпреки това, украинците чудеха какво да правят. Усик не беше това, което е днес, което го познаваме. Не беше тази звезда, не беше тая, нали, тая легенда, вече мога да кажа. И само това, че бях аз зле физически и не можах, просто не издържах на темпото. Действително, и тогава си беше силен боксер, талантлив, с характерния му стил. Следващата година, втори матч, този път на световно първенство. Вече вдигате летвата. Тогава? Да. Какво стана в Азербайджан, мисля, че беше тогава световното. В Баку, мисля, че Азербайджан, беше. Азербайджан в Баку, да. В Баку, мисля, че победих един матч с узбекистанец.
и следващия матч играхме с Усик. Тогава мога да кажа, че той беше коренна промяна в самия себе си. Коренна разлика в неговата форма. Не знам какво бяха правили. Физически изглеждаше съвсем различен човек. Сега играх също друг човек. Не знам какво бяха правили. Той на европейското, на което аз станах втори, не участва. Пратиха друг украинец 2011 на европейското. Аз го победих това на полуфинал. Мисля, че победих украинеца. И просто си го бяха прибрали, беха работили нещо, човек изглеждаше по коренно различен начин за един. И изобщо нормален човек, ходеш по земята, жив човек, не можеше да го спре. Беше трудно. Всъщност, той има една победна серия, която продължава и на това световно първенство. И кулминацията, разбира се, е Олимпиадата в Лондон. Там отново се срещнахте на фаза полуфинал. Първи рунд сякаш бяхте най-равностойни тогава. Кога усети всъщност, че се биеш срещу човек, който много, много като машина, както самия ти спомена, който трудно някой може да го победи? Ами, изградили са и бяха, и тогава бяха изградили един много добър стил, който почти не допуска грешки, почти не допуска удари, с една много добра защита, с добро предвижване. Много отлично кондиционно подготвен. Не мога да кажа, че съм играл с боксер с по-добра кондиционна подготовка. Неща, които правят задачата много трудна и избирайки стратегия, да не знаеш точно къде да насочи стратегията, къде съм в своите места. Точно това исках и да те питам по отношение на кондицията, защото аз съм гледал много мачове и преди 100 години на запис и в момента, но никога не съм виждал боксер от полутежка, от тежка категория, който 12 рунда да играе в такова темпо и да го видиш накрая да не се измаря, въобще да не диша тежко. Ти виждал ли си нещо подобно? В интерес на истината, с Бетербиев на Олимпиадата имаше един матч преди да играе с мен в предната фаза. Беше му много трудно и го видях тогава, беше задъхан и съдята си му помогна му лекичко. Дадох на уст на Бетербиев някакви предупреждения за удар под пояс, които не съществуваха, само и само да му забърнат да върви напред. Нали, това гледам съвсем обективно. Като казвам, че Усик е, нали, боксер, с който такъв, какъвто не съм срещал друг път. Този матч Усик изпитваше невероятни трудности и се виждаше как търси място на рингата. Просто беше много трудно. Но в този матч Батърбиев беше тотална агресия. Той не спираше да пуска удари, получаваше много удари, но неговите удари явно бяха по-тежки и успяваха да наранят Усик. И наблюдавах внимателно. Усик се хвана така за ушки, нали, отстрани за под пояса показваше. Търсеше помощ от съдията. Това не е окей. Мислиш ли, че въпросният матч с Батърбиев, както един друг матч, за който ти също споменава в световните боксови серии срещу Джо Джойс, където Усик също имаше проблеми, когато Джо Джойс в неговия типичен стил така го натиснеше малко повече към въжетата, може да бъде правилният тактически план за Антони Джошуа. Нещо, което той дори не се доближи в първата среща. Да притиска Усик в нито един момент от матча. Явно, че тогава изпитваше трудности Усик и че Джо Джойс изпълни така една доста добра тактика срещу него. Не знам доколко се доближават, не съм се замислял на това. Сега ти ми обръщаш внимание, аз накараме се замислял дали Джо Джойс и Усик и Джошуа имат сходни стилове, сходен така профил. Всъщност двамата са много, много, много добре така физически сложени. Високи. Високи. Не знам дали Джошуа има кондицията на Джо Джойс. Това се замислям в момента. Дали в едно такова темпо би могъл да изпълни тази тактика, защото ние хубаво ще го накараме да прави дадени неща, ама той доколко ще може да ги прави? Колко рунда? Нали? Това ще изисква много кислород, много подготовка. Смени треньора Антони Джошуа, сега работи с Робърт Гарсия, специалист, който е известен с това, че обучава така наречените слъгари, агресивни темповаци боксьори, които обичат размените. Той никога не е работил с елитен боксьор, който е една средна категория, Робърт Гарсия, но сега мисли, че за краткото време, което има, за да работи с Джошуа, може да го направи малко по-агресивен и да се опита да му обясни. То явно, че с тренировките няма как толкова да стане, но по-скоро на психологическо ниво да му обясни, че трябва да бъде малко по-агресивен, да притиска Усик. Треньора му на Джошуа, признавам си, новия му треньор, нямам наблюдение от него. Но това, което аз гледам и
ми направи впечатление, което казах още с самото начало на интервюто, че Джошуа чисто психологически, това, което ти казваш, психологически дали може да му обърне внимание да променя нещо. Не ми изглежда като човек, който е заинтригуван от мача, който е със страст, с желанието на победител. Изглежда ми като човек, който нали, е медийна, така, медиен продукт, маркетингов продукт, който го интересува всичко друго, много повече, отколкото самия боксов матч. Действително около Джошуа се въртат много средства, финанси, марки, брандове и така нататък, което е факт и то е нормално. Но за разлика от него, Усик не изглежда по този начин. Въпреки, че Усик го победи. Когато веднъж са те победили по подобен начин, както беше в първата среща с Усик, и ти се замислиш и си кажеш, добре, аз какво повече мога да направя, това по какъв начин може да те спре психологически? Ето да речеме, Усик те е надвил на световното първенство от тебе, ти си видял, че си биеш срещу един много класен съперник. След това година по-късно отивате на Олимпиадата. Има ли една психологическа спирачка, която просто те обезкуражава самия тебе, когато са те надиграли по подобен начин? И да, и не, защото ти си боксер в ринга, всичко може да стане. Значи, ние виждаме, че Усик е фаворит, победител от предния мач, нали? Това и малките деца могат да го кажат. Щом той е победил, би трябвало да победи втори мач. Но бокса заради това е толкова интересен, заради това се използва най-много в филмите, в киното, защото има драма, има психология, има обрати, един удар може да промени всичко. Това е тежка категория. Защо да не видим нещо интересно от Джошуа? Аз не го отричам, не го изключвам. Казвам какво видях от него в медийните събития, които организираха през тази седмица. Надявам се да направи интересен матч. Аз, въпреки че Усик е много по-близо до нас, като географска така, местоположение на тяхната държава, свързани сме исторически, много от техните исторически личности са българи, религията и нали, да не изброяваме всичките неща, расата, да не казваме, че сме расисти, но бял човек е, нали? Нямам такива пристрастия, аз ще гледам матча така с голям интерес, чисто боксова гледна точка. Смятам, че Усик е доста по-интелигентния боксер, доста по-боксер. Нали, не разчита само на физическата си кондиция, физическата си подготовка. Той е на отлично ниво, както виждаме всеки един матч. Но той ни показва и много бокс, показва и много боксови методи, как докарва противниците си до една ситуация, в която им е по-добре да спрат да играят. И Гасиев го, и с Гасиев, и с много други. Мисля, че само Брейди се успя да напипа някакъв пулс, който да затрудни Усик. Но въпреки това Усик си взел убедително матч дори в Рига, в Латвия. И с Чисори имаше проблеми, но може би там по-скоро беше проблема с адаптацията към тежка категория. Сякаш не му вървяха краката, както обикновено. Не. Чул съм ги тия мнения, всеки така, нали, лой, който кога е слагал ръкавици, кога не е слагал, казваше, нали, че е много грозен матч и така нататък, не им харесва. С Чисора не се играе. Вие виждате и мача на Кобрат от преди тук месец-два. С Чисора се играе много трудно. Това ни дава ни възможност да направим извод, че всъщност Усик изигра един много добър матч с Чисора. Получи много малко удари. Почти нямаше поражения. Игра много с краката, игра умно. Построи една тактика, с която да удари два пъти, но да не бъде ударен, а не да бъде ударен 99 пъти и той да нанесе 100 удара. Дали, не е една така тактика, която имаш много поражение, има кръв, не се знае до последния момент какво ще стане. Той си взимаше мача. Имаше един момент в седмия рот, мисля, че ако не се лъжа, в който можеше да приключи мача. Той не натисна гъста до край. Защо? Той играе на сигурно. Играе ни един интелигентен бокс, който аз толерирам. На мен ми харесва. Така че за мен от боксова гледна точка погледнато мача на Усик с Чисора отново учебник. Отново учебник. Защото ние виждаме как се боксира, а не как се бие. Нали? Разликата между боя и бокса е различна. С боксови средства да обезоръжиш твой противник и накрая да излезе така, че да си на крака, в картите да побеждаваш, в картите на съдиите. В матча с Чисора и в матча с Джошуа Усик изгледаше по коренно различен начин. Срещу Чисора имаше моменти, в които той изобщо не се движеше, задъхваше се, не пускаше удари. Особено в началото на срещата имаше сериозни проблеми.
Не знам на какво се дължи това, нямам представа, но срещу Джошуа той въобще не си позволяваше нито за секунда да остане на едно място. Беше непрекъснато в движение, ръце, крака, финтове, непрекъснато правеше... Ние гледаме мачовете, не знаем как протека подготовката, но там се е спечели мач, там е ключа. Ако той не е бил достатъчно така концентриран, ако не е очаквал невероятно тежък мач срещу Чисора, нали? И съответно срещу Джошуа, нали, да очаква, че ще му е най-трудният мач. Гледах му интервюта, нали? Опитах се да последа малко повече изяви от тяхна страна. Той си каза, че Джошуа му е най-трудният противник. Че той го поставя на първо място по трудност. Журналистът, който го интервюраше, му изреди Гасиев, Брейди, нали, всичките, с които е играл в професионалния бокс. Той каза, Джошуа е номер едно. Значи, разбираме, че той го смята за най-трудната цел и логично е най-много усилия да вложи в тренировка. Добре, ти спомена матча на Кобрат с Чисора. Тогава, след срещата, когато с тебе си говорихме неофициално, ти ми сподели, че според тебе Кобрат е спечелил тази среща, убедително при това. Разбира се, всички видяхме какво направи рефера. Когато го гледа на повторение тази среща, къде мислиш, че Кобрат трябваше още малко да натисне или нещичко да промени в играта си, за да може да бъде още по-убедителен? Вижте, Кобрат играе също един добър боксер. Той не му дава да натиска много. Нали, виждаме ударите, които хвърляше Чисора, бомбите по-точно от време на време с дясната ръка, на които разчиташе, нали, да омолощава българина. Тук по-скоро трябва да го разгледаме на няколко нива матча, защото така с перспектива. А какво би станало, ако съдята ги оставаше да играят близък бой? Ако съдята ги оставаше да си има нормалните клинчове, като за профи бокс, ако оставаше по нормалния начин с тези матч, къде ще да отиде матч? Нали? Това са теории на вероятностите, но само така може да си представим какво точно направи рефера. Как игнорира действията на Кобрат. Кобрат е силен в тази част. Той може да излиза победител от тия схватки. Тяло в тяло, близкия бой, не го притеснява него да натисне, да дръпне, да удари дори на ръба на позволеното един пръст зад ухото. Нали, това са силни страни на Кобрат. И домакините явно това не им трябваше. Те го спряха там. Очаквано беше, все пак те са организатори на гала вечерата. Така е. След това ние ги поздравихме, хапнахме бургери с Чисора, нали, говорихме си, казах му в очите му, казах в ринга, че това не е победа. Той каза, аз какво да направя, мен като са ме порязвали. Нали, не отрече, че не е победа, каза, добре, мен като са ме порязвали, аз какво да направя, и се обърна. Нали, които са неща, които показват реално какво е станало. Ние го уважихме, видяхме се след това, говорихме и така нататък. Кобрат поиска, каза му, какво ще правим с реванша. И той каза, ще почакаме, не бързай. Пошегува се и си излезна с облеканата. Ти беше през цялото време до Кобрат по време на подготовката. Според тебе направи ли максималното Кобрат, за да се подготви за тази среща? Защото сме го виждали, лично аз съм го виждал, да играе още по-добре, още по-спокоен, да му се получават повече нещата, с оговорката, че без да подценявам Чисора, който доказва отново, че е един от най-добрите боксери в тежката категория за последните 10 години. Вижте, Кобрат, дайте да говорим. Кобрат е на 41 години. Нали, ако това нямаше значение, те хората ще да започнат от тази възраст да играят. То има значение. Той игра месец преди това точно. Пак нелесен матч. 10 рундов матч си изигра, също пак добър противник. Смятам, че му се натрупа една умора. Той не беше спирал да тренира в обороти 6 месеца. На 41 години Кобрат показа за мен е завидна дисциплина, завидна форма, мотивация, целеустременост. Така че това са съвсем обективни неща. Не говоря като негов брат. Ако видя мой съотборник или мой приятел да тренира по този начин, ще го кажа по същото нещо. И дори да не е, и да ми е противник. Ако виждам, че той го прави това нещо, аз ще го кажа. На него му се натрупа много, много умора. Мисля, че една седмица или 10 дни той почина между двата мача и директно започна пак. Умората се натрупва. Не може цяла година да тренираш и в един момент да кажем, бе, ти нещо не си точно. Нали, то клише е, но почивката е много важно нещо.
Трябва да починеш, трябва да заредиш. На тази възраст, на 40 години, мисля, че оказа влияние. Надяваме се сега да си почине Кубрат. Когато сте си говорили с него, какви са плановете му? Той спомена, че няма намерение да се отказва и че дори до края на годината би могъл да направи още един матч, ако се отвори възможност. Да, да. Ми това, което на вас ви е казал, това знам и аз. Аз нали чувам това, какво говоря в така, публичното медийното пространство. Това знам. Мисля, че иска да игра още. Да. А да поговорим малко и за тебе. Отвори ли ти се апетита след хубавия матч, който направи с Сергей Ковалев? Да, загуба, но ти по нищо не му отстъпваше. Според мен е пак абсолютно равностоен матч. Отново на чужда територия, като си има в предвид кой е промоутъра на Ковалев и какво има е той в щатите. Да, разбира се, много съм щастлив от този матч, наистина, защото успях да се видя също боксер на световно ниво, къде се намирам аз. И съм благодарен за всичко това, че се случи, въпреки че целият матч беше съпътстван от шмекеруване от страна на промотора, на организаторите, нали, само и само да дигнат ръката на Ковалев. Имаше от тяхна страна така удар под пояса преди матч с Кантара. Накараха ме по договор да сваля ни килограми. После на Кантара казаха, не, ние имаме друг договор. Трябва да свалиш до един час още едни други килограми. Аз при вече изцеден организъм, нали, защото Ковалев един вид идва от долната категория, аз трябва да сваля надолу, да съм по-близо до неговото тегло. Всъщност той в интервюто с тебе каза, че той си е 90 кг. Реално това са неща, които ме карат мене, нали, да ме умалощават. Това са им средствата на Кантара. Независимо от това, вадат някакъв друг договор и казват, твой договор за нас не е меродавен. Ето тук трябва да бъдеш толкова и толкова кг. Е, как така? Аз... Ти нали си го подписал договор, в който пише, и те са го подписали, в който пише еди колко си килограми? Оги, аз за първи път ми се случва в моята кариера на Кантар да се разисква чрез адвоката на един боксер и на другия боксер как трябва да се процедира. Казвам ти какво се случи. Аз знаеш, че няма да си измислям. И всичките бяха свидетели, просто до този момент това не съм го говорил, защото не мисля, че не е толкова важно. Прецакаха ни, факт. Нали, тарикат мъж не писка. Въпреки това, тогава трябваше да вземем решение много бързо, дали ще сваляме килограмите или ще откажем, което може би означаваше, че няма да има матч. Треньора каза, преценявай ти. Каза, какво ти кажеш, аз вече бях свалил килограмите. Казах, ще и сваля, няма проблем, ще сваля още един път килограми. Ти колко? Един килограм ли имаше да сваляш още? Колко трябваше да сваляш? Трябваше да сваля още един паунд, около 500 грама. Но когато си изцеден, когато не си пил вода регулярно, когато не си се хранил нормално, когато си тренирал за да свалиш килограми, не е толкова лесно. Това на някои 500 грама може да им се сторят да отидат до туалетта един път. Не е така. Тогава организмът е изцеден, няма толкова сили, не е така зареден. Както и да е, въпросът е, че дълбоща, аз съм щастлив за всичко, което се случи и не съжалявам. Казвам го просто като нещо, което опитаха да направят, за да на мен да ми е по-трудно и аз да съм по-слаб в същия ден вечерта на ринг. Няма проблем въпреки това ми, че не играе зле. Разбира се, винаги може още. Трябва да съм критичен към мене. Трябваше по-настъпателно, по-борба за центъра, но с Ковалев е много трудно. Опитах се, пробвах първите 2-3 рунда да го направя, но беше трудно и трябваше да се търси някакво развитие. Усети го и него в 7-8 рунд, го усетих, че много му е трудно. Усети го, че се опитва да оцелява в ринга. Истината е, че това е професионалния бокс. Единия и другия са изморени, който има повече морално-волеви качества, който е по-подготвен. В случая натежаха и тези неща с килограмите, с Кантара. С ръкавиците имаше така малко психологическа заигравка преди буквално прикачването на ринга. Ковалев каза, нали, Кобрат и неговият противник взеха един чифт от ръкавица за моя матч. И аз казах на следата, че за моя матч се получи също, че няма да има ръкавици нови, което поправят на Калифорнийската комисия, че ко-мейн ивент и мейн ивент не могат да бъдат играни с втора потреба ръкавици. Това си има техния правилник. Аз му казвам на следата, му цитирам правилника, той си да има гледа и мълчи, нищо не говоря. Дойде ред за моя матч и ми дадат втора потреба ръкавица. Аз им казвам, какво се получи сега? От другата страна идва менеджер и казва, че Ковалев също не иска да игра с втора потреба ръкавици.
седим и чакаме на, дето се казва, с, нали, на чист български, на стендбай, седим и чакаме, че има ли матч, няма ли да има матч. Нали, всички тези неща. После Ковалев казал, че е съгласен. Нали, това са психологически приеми, които ние ги знаем, не че нещо кое знае какво, но, но това го имаше в тази вечер, беше интересно. Затова съм благодарен, че станах участник, защото това е безценен опит. Това, колкото ви го разказвам, не го ли изпиташ да си главно действащо лице в него, нали, трудно е да се вкараш в тази ситуация. Затова съм много доволен за развоя, за матча като цяло, за моето представяне, защото допреди това, да, действително, нали, бях спечелен интернационална титла на WBA. Мисля, че играх също добри боксери, беше трудно. Поставях си винаги цели, примерно, ако даден добър боксер е победил моят противник, предстоящ, примерно, в петия рунд, искам аз да го приключа по-рано, както беше с италянеца също, който взех титлата на Европейския съюз. Да, беше загубил от Головацки в петия рунд, беше играл петия рунд, аз казвам, трябва да го победа по-рано. Нали? Поставях си винаги цели, така че да ми е и на мен да дадем предизвикателство и аз да ставам по-добър. Въпреки всичко, нали, до този момент не може да кажа, че съм победил някакви сериозни имена. И затова казвам, че този матч съм много благодарен, защото аз самия за себе си почувствах удовлетворение от мене. Не ме интересува, нали, пресата, дали кой какво ще каже, нали, включително и спортните, които повече разбира спортните журналисти. Аз самия за себе си бях много доволен. Това е... И съм доволен. Супер! Означава ли това, че и ти вече започва да те сърбят ръцете за следващ матч, за да видиш вече, когато си преминал през подобен съперник като Ковалев, през цялата драма, напрежение, историята с ръкавиците с Кантара, вече да видиш от тук насетне какво можеш да покажеш? Разбира се. Разбира се, имам желание. Нямам търпение. Нека ще си минат етапите, както си е по учебник. Ще влезна във форма и ще търсим развитие. Имаш ли конкретно предложение, някакъв вариант за матч до края на годината? Конкретно нямам, но това, което говорим е с менеджера, той ме пита как се чувствам, в каква форма съм, което си е съвсем, нали, стандартен разговор, за да разбере той моето настроение, моето мнение. Вървим в посоката, търсим варианта. Супер! Стискаме палци да направиш един хубав матч и отново дано да бъде с класен съперник, за да можеш самия ти да вървиш нагоре. Много ти благодаря за отделеното време. Финално, прогнозата ти Александър Усик, Антони Джошуа, кой ще бъде победител и по какъв начин? За мен е много голям въпрос, Усик как ще победи. Дали ще победи по точки или ще приключи мача по-рано. Видях го спокоен, уверен, подготвен. Сигурен съм, че е подготвен. Видях Джошуа, който не беше достатъчно мотивиран за самия матч. Дано да стане по-интересно това, което казвам. Дано да е успорен матча, дано Джошуа с новия си треньор да покаже нещо по-интересно и да затрудни Усик повече. Супер! Много ти благодаря, Тервел, за отделеното време и за прекрасния анализ и хубавите теми, които засегнахме. Желая ти приятна почивка. Знам, че сега ти предстои боксов лагер, така че отново ще влезнеш в тренировъчен режим. Всичко най-хубаво ти желая. Благодаря, поздрави на всички.